1512 до 1517 година Мартин Лутер предимно проповядвал и преподавал. Но това се променило завинаги, когато Йохан Тецел дошъл в града. По това време папа бил Лъв X, а папа Юлий II починал само 4 години преди това. Папа Лъв нямал търпение да завърши великолепната църква Свети Петър, която неговият предшественик оставил недовършена. За събиране на средства за църквата имало нужда от настойчиви методи и затова папата започнал да издава индулгенции. Решил да не прибягва до тази тактика в Испания, във Франция и Англия, а в Германия продажбата на индулгенции поверили на търговец на име Тецел. Когато Тецел пристигал в даден град, пратеник пред него прогласявал следната вест: «Благодата на Бога и на Светия Отец е пред вашите порти». Хората приемали фалшивия проповедник, защото предлагал лесен път към рая. Обещавал да прости всички грехове на купувача от тук нататък, без дори да е необходимо покаяние. Обещавал още, че индулгенциите упрощавали не само живите, но и мъртвите. Най-прочутата фраза на Тецел била: «Щом монетата в съндъка издранча, от чистилището към небето душата излетя». Тези послания предизвиквали два отговора. Първо, група пресмехунци се чудили, защо ако папата има власт, не освободи от състрадания хората в чистилището, и то безплатно. И второ, по-силната опозиция била от хора, които питали какво казва Библията за прошката. Като свещеник Лутер изслушвал изповедите на хората в църквата. Проблемът възникнал, когато му показали индулгенции от Тецел за греховете и Лутер отказал да ги приеме, обявявайки ги за голяма измама. Тогава Лутер изнесъл силна проповед: индулгенциите и Божията благодат. Изпратил подробен протест до архиепископа и до местния епископ. Поради тези събития на празника Всички светии Лутер закачил на вратата на университетската църква, която е тук зад мен, 95 тезиса или изявления относно този спорен въпрос. Това събитие било повратна точка и публикуването на 95 тезиса създало огромно вълнение сред немския народ. Четени и препочитани, тезисите били повтаряни на длъж и на шир. Лутер изпитал страх, опълчи се на най-мощната сила на земята и скоро го призовали в Рим да се яви и да отговаря за ученията си. Никога преди не е имало човек с толкова последователи, който да се е противопоставил съвсем сам на Рим. На народа вече му омръзнало от корупцията в църквата и много хора били благодарни, че някой казва нещо срещу нея. Но не всеки се осмелявал да застане на страната на Лутер по това време. Нека никога не подценяваме влиянието на онези, които са верни на Божието Слово и на убежденията си. Лутер не разбирал цялата Библия и дори не разбирал цялото Евангелие, но оставал верен и споделял това, което знаел. Приел принципа, че Библията е единствената основа на вярата, и този принцип запалил искра, която обиколила целия свят и положила фундамента на протестантизма, че Библията е единствената основа на нашата вяра. Нека да бъдем верни на Божието Слово и верни в споделянето на поверената ни от Бога вест, независимо къде живеем по света.